Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути във вторник, 22 декември. Ето какво ще видите в предаването днес. Каква е готовността за поставяне на ваксини срещу COVID-19 в Русе? Специализираната болница за белодробни заболявания във Варна е в критично финансово състояние. Как оцелява? Жителите на Пловдив дариха средства за новата детска клиника към университетската болница Свети Георги. Ето и къде отиваме днес. С нашите репортери, разбира се, за къде сме без тях. Да видим картата на България. Варна, Русе, Разлог, Велико Търново, Пловдив, Бургас, Костинбродското село Богьовци, село Бистрица, Карлово, Пловдивското село Марково. На всички тези места ще бъдем в следващия час. А ето сега и нашите репортери, или по-скоро част от тях, които предават на живо днес. Това са Даниела Цекова от Варна, Ралица Маринова от Русе, Деси Малинова от Разлог, Йоана Миланова от село Богьовци. Здравейте, момичета! Радвам се да ви видя. Започваме! И започваме с проблем от Варна. Специализираната болница за белодробни заболявания там е в критично финансово състояние и от години работи на ръба на оцеляването. Нередовно изплащане на заплати и трупане на дългове са сред основните проблеми. За пореден път община Варна отпуска средства за спасяване на положението, в конкретния случай 350 000 лева. За какво ще бъдат използвани и те, ще разберем сега от Даниела Цекова. Дани, ти си. Здравей, Мариана. За какво ще бъдат използвани тези пари, ще разберем след малко, но както казваш ти, от години наред това, което се казва най-често и се свързва с болницата, на ръба на оцеляването, пред затваряне, мизерна обстановка, в която се лекуват пациенти, хората тук месеци чакат заплати и какво ли още не. Как оцелява болницата? Може би, освен със средствата, за които остава въпроси и за които сега ще разберем, и с ентусиазма на хората, които се борят за нея. А повече ще разберем сега от директора, професор, доцент Христо Ганчев. Здравейте! Здравейте! Добър вечер или добър ден! Кажете ни сега, отпуска се един транш от община Варна. За какво по-напред ще отидат тези средства? Много неща са необходими. Хубавата новина е, че персонала пък остава. За сега няма напуснали хора. Напуснали хора няма. Има хора, които идват по желание да работят. Това също е много важно и много добро. Какъв е проблема във Варна? Проблема е, че първо болницата е чисто туберкулозна. Докато, да речем, в Бургас и Русия болниците са белодробни. Тоест имат отделни сгради за белодробни болести, които сега ги трансформираха в COVID-19 и туберкулозата си остава. В София и Пловдив се обединиха пак в болници с други големи болници. Във Варна двете големи болници отказват да приемат туберкулозата и естествено, че ние не можем, защото леглодена на болен трябва да бъде някъде между 90 и 100 лева. 90 и 100 лева, но те са били доста по-малко година назад, 38, 52, сега колко са? Сега са 62 нашите, от 38 тръгнахме. Откакто аз съм тук, 38, преди това и са били още по-малко, естествено не стигат парите. Това, което ми е така доста неприятно, Общинският съвет отпуска пари, дума да не става, но заедно с това не могат да разберат хора там, които за съжаление изглежда доминират, не могат да разберат, че болницата не може да печели пари. Тя не може да бъде търговско дружество. Професор Христина Вучева, която за съжаление скоро почина, прави едно интервю напоследък и в интервюто си каза: туберкулозната болница даже в Съединените щати се издържа от държавата. Това е истината. Няма какво да приказваме. Какво ще покрият тези средства сега, които ви се отпускат? Първо заплати. Аз, например, не съм получавал от юни месец, от юли месец заплата. Другите си получиха за юли месец заплатите. Счетоводителят главния също не е получил. Заплати не са получавани, не са платени от осигуровките. Имаме задължения за храната и за тока.
Надявам се тези неща да ги покрием. Казваме около 30 човека работят тук. Това означава ли, че за Коледа и за Нова година тези хора ще имат пари? Не мога да кажа. Договора го подписахме днес. Аз ги подписах с основено мнение, тъй като ще ги дам под съд. Няма как да стане иначе, защото не може да му оставят без заплата. Аз мога да я даря на болницата заплата. Не е въпроса в това, но въпросът е, че някаква там се изправила и почнала да обяснява и да го... Хората как работят? Сега е в условия на COVID, когато болницата тук е специализирана за туберкулоза, но едно от основните неща, които атакува COVID, това са белите дробове. Трябва такива специалисти. Как успявате да ги задържите и казвате, че ако вие се откажете, болницата ще бъде затворена? Каквито са и заглавията месеци назад и години, ако човек прочете и прегледа социалните мрежи? Така е, верно е, но вижте в Кобита какво е, има значение. Лошото е, че нашата болница, тя е горе на болните се, горе на Баира, на брега на езерото. Когато дойдех тук за първ път, предложих финансов план тази сграда, в която се намираме в момента, да бъде трансформирана в болница. И всичко да се събере на едно място тук. Защото горе, например, има една пречиствателна станция, която един красавец, общественик... А защо болните са там, а вие тук? Ами защото тук са лабораториите, рентгена, администрацията, прегледа на болните, консултациите и така нататък. Не можем да пращаме хората до там да ходят. Това, че щяло да бъде в центъра и в София, са в центъра и в Пловдив, са в центъра и в Русе и в Бургас, това няма никакво значение за туберкулозата, защото туберкулозата... А сградата как е? Кажете, сградния фонд... Също... Сградния фонд не е ремонтиран, откакто аз съм тук, гвозди не е забиван, 6 години. Преди мен още 10 години не е правено нищо. Значи 15 години нищо не е правено по сградата. И сградата не е добре, но имаме пречиствателна станция тук, която има нужда от ремонт и поддръжка по 10 000 лева. Нищо не е, дребна сума. Докато горе поддръжката е 400 000 лева трябва за пречиствателната станция. Това са две огромни разлики, които имат значение. И затова предложих, но не се прие това предложение. И да кажем, тук във Варна се обслужват всички пациенти. Откъде още пациенти искат помощ лекарска при вас? Вижте, първо идват от Добрич. Те нямат болница. Второ, което е много важно, все пак сме Варна. И се изпращат много болни от всички центрове. А да ви признаят, за 3 дена съм прегледал 18 души амбулаторно, които идват за консултации от други окръзи, не броя варненци. От други окръзи, от Шумен, от Силистра, верно, че идват заради мен, да речем. Но въпреки това, имат нужда от тази консултация хора. Ще спаси ли тази сума белодробната болница? За кърпи времено положението, но... До кога? Не мога да кажа. До края на годината. Може би въпросът е да се премахнат тези търговски дружества и да стане... Издържа. Благодаря ви. Това за търговските дружества действително е проблем, наболял, за който се говори много, много време. Това, което можем да допълним още, че тук, на това място, действително трябва да бъде направен ремонт, тъй като тук се правят и мантопробите, и вакцинацията на бебетата. Да, Дани, благодаря ти за това, че предаде този сюжет от Варна. Смятам, че е изключително унизително специалисти като доцент Ганчев и изобщо лекари в днешно време да работят без заплати. Човека не е взимал от месец юни заплата. Как живеят хората, които работят без заплати, аз лично не знам. 4 болници в Русенско откриват кабинети за вакцинация срещу COVID-19. Това са двете университетски болници, белодробната в Русе, както и болницата в Бяла. Как ще бъде организирано всичко това? Ралица Маринова предава на живо сега. Здравей, Рали! Здравей! Намираме се пред кабинета, който е обособен за поставянето на ваксини срещу COVID-19 към университетската болница Медика. Той е обособен извън сградата на лечебното заведение. Виждате, че тук има и чакалня, която е покрита. Тя е оборудвана с отоплителен уред, също така с задължителният аератор според изискванията на регионалната здравна инспекция. Има разположени и столове на съответната дистанция, която да осигуряват безопасното пребиваване на чакащите да бъдат вакцинирани. Как ще работи сега този кабинет, ще научим от административния директор на университетската болница Медика, госпожа Алисе Муртезова. Здравейте, госпожо Муртезова. Здравейте, добре дошли.
Добре заварили, благодарим ви, че за пореден път така ни приехте във вашето лечебно заведение. Кажете ни първо, каква част от вашия екип вече е заявила желание да се вакцинира? На този етап по предварителен списък имаме 204 човека, които са заявили желание. Ако ме питате защо е такава бройката толкова малко, все пак да припомня на зрителите и на вас, че ние имахме много голям проблем с това, че доста голяма част от нашия персонал беше с COVID-19 съвсем скоро. Имаме и в момента боледуващи. Чакаме и брошурата, която ни обещаха, че съвсем скоро до няколко дни, може би ще бъде вече в България, преведена и разпространена в лечебните заведения, за да видим всички указания, които са и дали ще може преболедували и с антитела да си поставят ваксина толкова скоро. А защо решихте да обособите кабинета извън сградата на лечебното заведение? За да няма пресичане на потоци, тя първата доза, която ще пристигне всъщност, е само за нашето лечебно заведение, съответно и за другите в областта. И няма да бъдат вакцинирани други, освен служителите на нашето лечебно заведение. След това се очаква втори, трети транш, януари. Разбрахме, че тогава ще се вакцинират пак по групи. Всички работещи на първа линия, полиция, пожарникари, съответно учители и така нататък, но може би за това РЗИ ще ни даде допълнителни инструкции. За сега ще вакцинираме само лекарите, сестрите, санитарите и изобщо персонал, който работи в лечебното заведение. Много важен е въпросът, разполагате ли с необходимите хладилници за съхраняването на тези ваксини и изобщо какво е необходимо за оборудването на един такъв кабинет? Разбрах, че днес сте имали проверка от комисия от регионалната здравна инспекция. Да, РЗИ и Русе днес минаха. Всичко се случи изключително бързо, защото в четвъртък ние имахме извънреден експертен щаб, който беше свикан от доктор Николова и ни бяха дадени устно разпореждания какво всъщност трябва да съдържа един кабинет. След това веднага излезе и заповедта. Ние по най-бързия начин организирахме всичко. Това е хладилник, който е с изнесен термометър. По принцип, ваксините могат да престоят в хладилник от 2 до 8 градуса за 5 дена, като в фризер трябва да бъде специален фризер, в който могат да бъдат на минус 70, минус 80. Сега разбирам, че диапазона е от минус 60 до минус 80 градуса. Вчера пристигна в нашето лечебно заведение фризер, който обаче не се намира в този кабинет, а се намира в друго помещение и е до минус 86 градуса, като може да се регулира съответно. Но доколкото разбирам, целият експорт на ваксината ще бъде много строго организиран, защото се очаква, че ще има така голяма съпротива срещу ваксината и може би саботажи, не знам. Така че ние ще очакваме ваксината. Ваксината ще бъде съхранявана в този хладилник на първо време и съответно ще бъдат веднага вакцинирани. Ние сме направили списък, ако пристигне края на тази седмица, каквато беше предварителната оговорка, веднага да започне вакцинирането, нищо, че са почивни дни, като времето за вакциниране на един пациент са пресметнали, че е около 20, максимум 30 минути. Като има информирано съгласие, запознаване с брошурата, това ще става отвън в нашето импровизирано фоайе. А тук вече ще бъде самия преглед и съответно поставянето на ваксината. Последен въпрос. Колко души ще работят всъщност тук и до кога считате, че ще успеете да вакцинирате хората от вашия екип, които са заявили това желание? Хората, които ще работят, ще бъдат две медицински сестри, двама лекари, които разбира се ние вече сме избрали кои ще бъдат. И така, доколко време, много зависи от това какви количества ще ни бъдат доставени. За всяко количество ние сме в готовност веднага да оползотворим количеството. Имаме наистина специалисти, които много дори бързат да дойде ваксината. Да не говорим, че вече имаме запитвания от граждани, на всички обясняваме, че ще трябва да се изчака реда.
Много ви благодаря за отделеното време. И така, 1200 души, които работят в сферата на здравеопазването в Русе и региона, вече са заявили желание да бъдат вакцинирани. Сред тях са, разбира се, лекари, медицински сестри, санитари, фармацевти и стоматолози. Иначе, въпреки статистиката, която сочи, че през последната седмица е намалял броят на заразените и на починалите от COVID в Русе и региона, то областта, за съжаление, остава в така наречената червена зона по заболеване. Благодаря ти, Рали. Продължаваме към Пловдив. Пловдивчани се обединиха около събирането на средства за нова детска клиника и онкохематологичен комплекс към университетската болница Свети Георги. Благотворителната кампания привлече училища, неправителствени организации и фирми. Беше осигурено и държавно финансиране за изграждането на новия комплекс. На какъв етап обаче е този проект? Архитектурният проект вече е готов и се очаква строителството да започне до година. Така децата от цяла Южна България вече ще се лекуват при много по-добри условия. Вижте в репортажа. Около 4000 малки пациенти се лекуват годишно в клиниката по педиатрия и генетични заболявания към университетската болница Свети Георги. Въпреки качествените медицински грижи, обаче условията в клиниката не създават сигурност и удобство. Тази база е построена непосредствено след черпанското земетресение през 1929 година и това по всичко и личи. Колкото и пари да се влагат за ремонти, за нова техника, разбира се, условията са много лоши. Детската клиника е на близо 2 км разстояние от хирургичния блок на университетската болница. Заради това често се налага децата да бъдат превозвани с линейка за консултации и изследвания. Още една причина медиците от клиниката да инициират кампания за набиране на средства за строеж на нова сграда. Призива бързо намери отзвук сред хора от различни възрасти, а едни от най-големите дарители се оказват пловдивските училища. Основният двигател бяха децата, което всъщност е разбираемо. В крайна сметка деца дарява за деца. Всъщност ние разпострихме тази идея сред пловдивската общественост и тя я прие като нещо значимо. Десетки бяха училищата, в които децата и преподавателите подкрепиха благотворителната кампания по време на откриването на учебната година. Сред тях и основно училище доктор Петър Берон. Сега решихме да даваме пари за благотворителната кауза за децата, за нова болница, за да се оправят по-бързо в по-хубава среда. Включихме се целия клас, за мен беше много важно да се включим, защото тези деца също смятам, че трябва да тичат по двора и да играят като нас. Почувствах се щастлива, защото мога да помогна на децата да бъдат щастливи като мен и да празнуват празниците със семействата си. Освен дарените средства, децата от училището организираха и благотворителен базар с изработени от тях предмети. Много хора идваха и харесваха всичко и също хубавото беше, защото и роднини идват, купуват повече неща и така събираме повече пари за болницата. Не само в игрите, в учението са добри, но се стараем да ги научим да са съпричастни с болката, с нерадостите на децата онкоболните. Пожелавам и да са живи, здрави и много щастливи и да вярват в тези лекари, защото те винаги правят всичко по силите си, за да им помогнат. Десетки бяха и събитията в Пловдив, организирани специално за набиране на средства за строеж на новия комплекс. Започна един поток от благотворителност и ние събрахме невероятната сума от 150 000 лева. Събитията продължиха и през 2020 година и ние вече сме събрали 30 000 лева, а продължават да постъпват и нови дарения. Сред дарителите в кампанията е издружение Спри рака. Традиционно организирани от неправителствената организация благотворителен крос цели осигуряване на по-добри условия за лечение на хората с онкологични заболявания. Точно условията са причината аз да създам това сдружение, защото се лекувах преди 11 години в чужбина и нещото, което ми направи впечатление, е не болничната обстановка в лечебно заведение за онкоболни. От огромно значение е психическото състояние, възприятието на хората за болестта им и за успеха в лечението. Каузата срещна подкрепа и от депутатите в Народното събрание, а по-късно и държавно финансиране. Когато вече политиците разбраха, че тази инициатива заслужава внимание, ние получихме 17 милиона в сметката на УМБАЛ Свети Георги, за да започне строителството. Новия комплекс ще бъде изграден до хирургичния блок на Пещерско шосе, където пациентите ще получават по-бърза консултация и изследвания.
Много се надяваме в близките години децата ни да се лекуват при едни по-добри условия. А и по-добрите условия може би ще поканат и повече хора да работят заедно с нас. В момента се изготвя и техническия проект на новата сграда. Очакванията на медиците са строителството да започне през пролета на 2021 година. И всичко това е чудесно, но винаги обичам да отчитам непрекия резултат, т.е. цялата тази кампания и това, че наистина ще има резултат от нея. Повече косвения резултат и това е обединението на цялата общност, в случая в Пловдив, обединението на гражданите, на хората, на жителите на Пловдив, както и на децата. Видяхте колко осъзнати са децата и как растат, живеят и се възпитава в тях това усещане за цялост, за общност, за грижа за другия и за внимание към общността наистина. Вие сте с България в 60 минути. Предаването продължава. Ето как. На вечерието на коледните празници варненските мотоклубове се обединиха около благородна кауза. На коледен търг в Разлог събират пари за аспиратори за местната болница. А в Карлово изработват коледни играчки от глина на автентично гранчарско колело. В Разлог организират благотворителна коледна кампания за купуване на кислородни апарати за многопрофилната болница. Сдружение Международни инициативи за сътрудничество подготвя коледна лотария, а парите от билетите ще отидат за целта. Печелищите ще бъдат изтеглени днес, а Деси Малинова се включва сега с подробностите. Здравей, Деси! Здравей, Мариана. Веднага бързам да ти кажа, че ние с нашия оператор Феодор Съргов също си закупихме по едно билетче. Цената е символична. Едно левче, с което участваме в тази голяма купа и голяма лотарийна томбола. Но не това е важното. Важна е инициативата и благородната кауза, а именно да се съберат средства, за да се купят респираторни апарати. Ако не е един, дай Боже, както казваме, чупух колкото повече, толкова по-добре. Повече, поне два такива апарата за многопрофилната болница. Идеята се ражда горе-долу преди 2-3 седмици. За две седмици тук вече са събрани над 7000. Над 7000 дарители, кой от тях е взел по едно левче, две, 10, всеки преценява, но символичната цена от един лев е трогнала много хора. Не само от Разлог, но от цялото околие. Как се заражда тази идея, ще ни каже Костадинка сега. Здравейте! Здравейте! Ние винаги сме били активни около Коледа, но тази година Коледа е по-различна. И трябваше да ни отговорим на тези нужди на хората, така че не можехме да правим това, което обикновено правим, нито базари, нито събития, които може да организираме на открито, нито да събираме хора. Така че това беше нещо, което решихме, че ще бъде добре, като имахме идеята да бъдат, да можем да имаме печеля-печеля ситуация три пъти. Хората даряват, хората се радват от това, което получават, а с това, което и двете страни правят, можем да закупим кислородни апарати и да помогнем на нашата болница. И да кажем, че част от тези подаръци, които виждат зрителите, всъщност са дарени още веднъж. Те са от дарители, които да участват, освен че примерно са си закупили билети, да бъдат раздадени точно на някои от тези, които вече са си закупили. Това, уважаеми зрители, ще стане наживо в 19 часа с интернет платформите, които дават тази възможност наживо да се изтеглят късметлиите и те ще получат част от ето тези подаръци. До 6:30 все още могат да се закупят такива талончета, нали така? Точно така и много съжалявам, че не може да покажем всички награди. Някои от тях дори не са тук, защото хората ще ги получат директно от производителите. Торти, суджуци, някои хранителни продукти, но наградите са най-различни. Невероятно усещането, когато знаеш, че хората се включват и искат да дарят. Само ще разкажа една история. Днес един дядо на 92 години в Долно Драглище беше отишъл да си закупи билет, защото не иска да стои далеч, да бъде отстрани и да гледа кампанията, иска да помогне. Уникално е това чувство, че млади и възрастни се включват за да помогнат и знаят, че това е тяхната гражданска инициатива. И това беше нашата идея, да бъде нашата инициатива и да бъде нашата Коледа, по начина по който всички можем заедно да празнуваме,
въпреки от разстояние, но можем да си помогнем един на друг. И ще помогнете наистина реално. Вие направихте ли си справка, предполагам, знаете колко струва един апарат и какъв ще може да закупите с тези над 7000 лева? Има най-различни апарати, даже проверихме тези в други държави наблизо, защото цените варират много, има спекулации в момента. Но това, което можем да направим е да закупим, предполагам, че поне един апарат, който е на стойност 10 000 лева, който наистина може да послужи на болницата, но има и такива, които са преносими от 1600 до 1800 лева. Но това ще го коментираме заедно с екипа на болницата. И сега мой оператор ще ви покаже и в реално време колко има до този момент. Само с едно изречение ще ви запозная с Давид, половинката на Костадинка. Здравейте! Колко има до този момент събрани пари? 8077 билети. И тук, където става днес канал в сайта, можете да видите лотария на живо вече. Може да видят на живо лотарията, как ще стане и самото тегляне, и голямата инициатива с нейното мото и лого, което? Заедно ще победим. Кажете го на испански. Juntos podemos. Чудесно. Ето, можем го и на испански, можем го и на български. Само няколко секунди, за да ви представя и най-младите доброволци, защото доброто тръгва от всякъде. От училище, от децата, от най-малките тръгва и от най-добрите, мога да кажа. Здравей, Деси! Вие в момента подготвяте самата томбола, тези номера, които ще влезат в урната и ще изтегляте част от тях. Това са билетчета, които остават да подготвим. След това ги слагаме в урната и в 19 часа всъщност ще протече самата лотария в YouTube каналът на Сдружение МИС. Кажи ми, какво ти носи тази благотворителност? Включват ли се твоите приятели, твоите съученици? Как подеха тази инициатива? Ами да, разбира се, тъй като ние младите прекараме доста голямо време от нашите ежедневи в социалните мрежи. Аз и моята приятелка Дани, всъщност, веднага след като разбрахме за инициативата, споделихме информацията в социалните ни мрежи. Също така споделихме на ръководството в нашето училище и така всъщност всички ученици приеха доста топло с прегръдка идеята. Все пак това е уникален пример за алтруизма измежду хората, затова всеки прави добро. Благодаря ти, Деси. Да, Дани, какво ще допълниш ти с едно изречение? Радвам се, че се включихме в тази кампания и се надявам да помогнем наколкото се може повече хора. Благодаря ти и аз бих искала да кажа, секунди след като бъдат изтеглени и тези, най-важното и най-хубавото е именно посланието «Заедно ще победим». Дай Боже, всички заедно да победим. Те си благодаря ти. Развълнуваме много и с това, че показа тези чудни млади хора, красиви, одухотворени. Като казвам красиви, имам предвид по всички начини. В тях ние надеждата за бъдещето. Обичам да казвам, когато видя такива вдъхновяващи и съзнателни младежи. Благодаря ти. Сега за още такива млади българи от Бургас, които нарисуваха 400 картини и ги подариха на медиците и пациентите в COVID-отделенията. Идеята е творбите да влеят положителна енергия и настроение в навечерието на празниците. А Давид Сокнаров разказва повече. Близо месец ученици и студенти от Бургас прекарват времето си около социалната изолация в това да творят. Някои в домовете си, а други заедно на малки групи, но всички обединени около идеята да зарадват медиците и пациентите в COVID-отделенията. Идеята е да бъдем съпричастни с тях, да им покажем, че изпращаме всичките си позитиви към тях, че мислим за тях, не сме готови да им доставим топъл обяд или пък нещо, нали, друго, което да е пак малък жест, но който да е използван за кратко време. А пък това е нещо, което ще им остане за спомен, ще е там и няма да се докосне до един човек. Йоана почти всеки ден, след като приключи с онлайн уроците, идва да рисува. Стимулира я каузата и възможността да превърне сивите стаи в болниците в място, което да вдъхва надежда. Аз лично много обичам така позитивните емоции, много обичам Коледа и смятам, че е изключително добра идеята да зарадваме тези хора, които за съжаление в момента се намират на едно не толкова приятно място. Това е една от моите, като аз се нарисувах, а някой е написал отгоре «Усмихни се останалите добротворци», точно с цел да усмихне, надяваме се, хората и човека, който ще я види. Доброволците си помагат взаимно. Един рисува картината, а другия довършва с позитивно послание.
изкуваните ни картини са на тема Коледа, другата са за подкрепа към хората, които са в болниците в момента. Понеже знаем, че са в доста трудно положение, искаме по някакъв начин да повдигнем техния дух и да им помогнем в тези доста трудни времена. И след като всичките 400 картини са готови, доброволците тръгват по болниците, за да зарадват лекари и пациенти. И още една вдъхновяваща история в предаването днес. История за състрадание и проява на солидарност. Йоана Миланова се включва от Костинбродското село Богьовци, за да ни разкаже историята на Фреди и Линда. Това са бежанци от Ирак, които от години живеят там. Те имат ресторант в София и са добре познати на любителите на екзотичната кухня. Йоана, здравей, къде се намираш? Здравейте, намирам се пред къщата на Фреди и Линда, която преди броени дни изгоря до основи след късо съединение. Сега ще покажем на нашите зрители какво е останало от нея. Те, за съжаление, не успели да спасят нищо. Изгоряли са мебели, уреди, всички вещи, включително подаръците, потълхата за техните внуци. Тази лична трагедия е като капак на безкрайно трудната за тях година, когато техният ресторант не може да работи на пълни обороти заради COVID-кризата. Сега ще ви запознаем с Линда Аланис. Здравейте! Първо, съжалявам за това, което ви е сполетяло, но ще ви помоля да разкажем на нашите зрители какво точно се случи и какво помните от този злополучен ден. Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Ами, какво спомня? Тежко. Бяхме в къщи, подготвяме за Рождество Христово. И с дъщеря ми, с приятела, с внучката ми, която на една годинка, правихме сладкиши. И изведнъж контактите спряха да работят. И докато търсиме електромер, да видя, електротехник да видя какво става, изведнъж видяхме искри от таванската стая. И успяхме, а беше огъна от всякъде и беше излезал извън. Ако бях оставила сама с малката, нямаше да разбера, защото всичко дима и пушък беше нагоре, не беше долу. И успяхме за секунди да избягам от къща. Важното, спасихме и детето. И цялото семейство останахме живи, здрави, благодаря на Бога. Излязохме. И веднага се обадихме за 112 и изпратиха ни от пожара да дойдат да гасат огъна. Но не успяха да спасат всичко и всичко отиде. Освен вещи, огъня, какво друго ви отне? Предполагам, много спомени. Много спомени. Три години. Докато строихме, докато правихме да обзавеждаме, още не сме смешали от всичко, още и тук има цемент, има пясък, има. Труда на живота ни и хубави спомени, събирайки вкъща и с децата. От баща ми беше ми казал: където да отиваш, най-важно да имаш покрив над главата. И по цял години в България мисля само за това, да имам покрив над главата. И успях. С мъжа ми успяхме да имам малка къщичка. Правим от любов. Но Господ така иска. Аз се надявам, че скоро отново ще успеете да съградите покрив над главата си, но тук до мен е Панайот Чевкаров от Мултикулти. От вашата страница се появи един по-различен апел за помощ за семейството на Линда и Фреди. То не е за материална помощ, а за повече работа, нали така? Точно така. Нашия зов е да си купуват ваучери за заведението на Фреди и по този начин да подкрепят малкия им семейен бизнес. И хората го направиха, нали, това ние го направихме на страницата на Мултикулти във Фейсбук, която каним, там сме дали условията, при които се случва. Фреди и Линда, се познаваме с тях от около 10 години и сме правили какво ли не, включително и благотворителност. Това са християнско семейство беженци от Ирак, които родният им език и домашният им е арамейски.
но те са вече български дядо и баба и са пример за едни отлично да не интегрирали се чуженци в България. Като нашата работа като сдружение на мултикулти е да подпомагаме процеса на интеграцията на мигрантите в България. Благодарим на хората, които се отзоваха, видяхме какъв е отликът. Тези, които се съмняват, нали, да ни пишат, да се обаждат. Те ще разберат, тези, които ни познават, те не се съмняват и много от тях виждам във Фейсбук, нали, на страницата на Мултикулти, откъдето и сигурно и вие сте видяли. Да. Така че хората могат да видят на вашата страница как могат да купят ваучер за ресторанта на Фреди и Линда и по този начин да помогнат. Да ви кажа подробно, ги продаваме ние, защото тази инициатива мина за часове, го решихме и го направихме. И след това тези ваучери, те са в полза на ресторанта. Нали, ние не удържаме нито комисионни, никакви такива, не сме, ние си имаме друга работа с тях. Но идеята е, че те не го умеят това нещо и не знаят дори как се прави кампания. Той, Фреди, е най-добрият близкоисточен готвач в България и знае как се готви. Линда по цял ден събира помощи за бежанци, мигранти и за българи. В организацията тя е председател на Съюза на жените бежанки в България и знае какво е да те изгонят, да бягаш. Нали, съградиха си тук дом, тази къщичка съм идвал. И ще възстановиме, нали, да са спокойни. България видях, че има стотици и хиляди хора с истински сърца, които като техните. Само последен въпрос към Линда. Това, което направи впечатление по тапела за помощ, бяха стотиците позитивни коментари за вас и вашето семейство и пожелания за бързо възстановяване на вашия покрив. Изненада ли ви тази добра ръка, която ви протегнаха хората? И наистина изненадах, да, защото по-малко 24 часа много хора озоваха да ни помагат. Ние сме избрали да останем да живеем в България, защото обичаме България и хареса ни. Имаме много приятели. И сме свикнали, който да ни търси за помощ, никога не отказваме. Да имаме, да нямаме, по някакъв начин ще помагаме на хората. Защото така сме възпитани по християнство да помагаш на нуждаещи. И точно Бог ми направи това нещо, толкова хора да ни подкрепят. За мен е едно доказателство, че намерихме останала Библия, иконата на Богородица Исус Свети Йосиф и три кръста манички от Йерусалим са живи, нищо им няма в къщата. И това за мен е доказателство, за Господ е с мене, с нас. И няма да ни остава. И за финал да пожелаем нещо на нашите зрители, на хората, които ви помогнаха и на вас. Много съжалявам, че така пред Коледа, пред Рождество Христова, така картина да подаваме на хора. Пожелая весели празници, да бъдете здрави и весели, и щастливи по цяло време. Благодаря. За финал отново да кажем, всеки, който желая да помогне на Фреди и Линда, може да го направи, като закупи ваучер за техния ресторант. Как може да се случи това, може да видите на Фейсбук страницата на Мултикулти. Благодаря ти, Йоана. Наистина, който е направил добро, нека да види добро и нека доброто няма граници от религия, от култура, от държава, от националност и изобщо от каквато и да било общност. Варненските мотоклубове се обединиха, за да зарадват самотни възрастни хора. Със собствени средства мотористите подготвиха и разнесоха по домовете близо 200 пакета с продукти от първа необходимост. Освен това, мотористите направиха и малки ремонти в някои от къщите и помогнаха за каквото имат нужда на възрастните хора. Нивелина Няголова предава на живо сега. Нивелина, здравей, къде си и какво се случва около теб? Здравей, Мариана. Всъщност най-точният отговор на твой въпрос какво се случва около мен е случват се чудеса, защото в тази трудна година мотористите успяха да направят 200 пакета с хранителни продукти от първа необходимост, които да занесат в домовете на възрастните хора. И докато бяха в домовете им, те ги разпитваха от какво имат нужда, за да могат да се върнат тази седмица и да помогнат. И ето сега ние сме в дома на Леля Блажена и тук са момчетата от мотоклуб Вокил, които правят разни древни нещица. Само да погледнем, Наско, как вървят? Да, екстра. Какво правиш ти? Сменеш кружка ли? Заливаме, да. Сменеш. Добре. Ядам сега. Ето, и да бъде светлина. Искаш да ти помогна?
да свърша нещо полезно и аз. Заповядай. И така, както виждате, това е нещо съвсем елементарно. Смяната на кружка. Но за Леля Блажена това е абсолютно непосилно, защото тя не може да се качи на този стол. Ето такива древни неща, освен че занесоха продукти на възрастните хора, това направиха мотористите в домовете на хората. Здравей, Леля Блажена! Нека да ви представя Леля Блажена. Здравей! Здрасти! На теб очакваш ли да дойдат тук да ти донесат? Просто съм изненадана и много благодаря. Много. Просто не очаквах такова с нещо да ми се случи да дойдат тук на хора, да ми донесат или въобще да ме уважат. Айде така да го кажа. Добре, ще ти бъдат полезни сега за празничната трапеза? Разбира се, че да. Добре. Виждам, че плетеш. Как върви плетката? Плетката ми върви, тя ме успокоява. Върви много хубаво. Върви си тук, плета и столчето тук до мен. Нисък пълнеш, висок пълнеш. Как е бримката? Бримката върви. Само да не объркам, защото някой път се Добре. Объркам. Добре, оставяме те да броиш бримките, да не объркаш плетката. А сега за кампанията ще си говорим с Никола. Защо тази година решихте така да направите вие да отидете по домовете на възрастните хора? Здравейте! Ами тази година е определено по-специална за всички. Знаете за какво става въпрос. Пандемията направи белята. Решихме да стигнем директно до хората, като спазваме всички мерки, за да ги предпазваме. Както виждате, сме с маски. Целта беше да не направим някои беля, докато им даряваме и продукти. Какво имаш вътре в пакетите, да кажеш? Ами, трайни продукти. Като цяло идеята беше не толкова да им дариме олио или брашно или захар, по-скоро да ги видиме как са в тая криза, имат ли от нещо нужда, да им обърнем внимание, защото това е едно от най-важните неща за тях на тая възраст. Да, те всъщност какво споделяха? Отваряха ли сърцата си да разкажат какво им тежи? Да, от нашия обход по адреси това ми направи най-силно впечатление. Не толкова, че имаше толкова гладни и жадни хора, колкото им липсваше внимание. Нагледахме се на страхотни трагедии, живота на някой им е сложил много. Просто бяхме втрещени на много от адресите. Има ли някои от адресите, където ще се върнете пак, за да се опитате да помогнете и с повече? Знаем, че имало къщи, в които е нямало и прозорци, и всичко е било много... Да, така беше. Наистина нещата около по-малките населени места са, слабо казано, трагични. Хората живеят в крайна нищета, където можем, сме помагали, оставили сме и координати, ако имат нужда, нека да ни потърсят. Не сме само побелите, може да правим и хубави неща. Така че това е от нас тази година. И още във всеки един пакет имаше една книга. Защо решихте да подарите книги на възрастните хора? Така, освен да напълним торбата с продукти, за храна искахме да има нещо и за главата, да ги занимава. Всички знаем, че яденето е само един от само една от човешките потребности. Сметнахме, че е окей да разгледат, да видят и някой друга книжка. Добре, много ти благодаря. Успех на следващите кампании. Аз знам, че ще се справите. Както разбрахте, 200 пакета с хранителни продукти, книги вътре бяха разнесени на възрастни хора в Варна и в община Варна, защото в навечерието на Коледа нека да ги изслушаме, нека да им подадем ръка, нека да отворим сърцата си за тях. Нивелина, благодаря ти. Прегръдки и поздрави на момчетата. Вероятно има и момичета от варненските мото клубове, които пак, подчертавам, се обединяват. Това са явно съвременните рицари. Обединяват се и правят не само бели, цитирам ги, а и помагат на възрастните хора. С грижа и внимание, което е много важно за тях. По това време на годината, особено когато всички са с близките си, а повечето от тях явно са сами. А България в 60 минути продължава след малко. Ето ни обратно в студиото. Отиваме към Карлово и центъра на занаятите, където извайват коледни ангелчета и камбани от глина на автентично гранчарско колело. Гранчарството е един от най-древните занаяти в този район и хората там си го съхраняват с любов.
Здравейте! Наближават коледните и новогодишните празници. Време е, както се казва, за червено вино и тънки мезета. По света има най-различни колекционери. Някои събират пощенски марки, други пък събират... Здравейте, намирам се в гранчарската работилница в Буковия хан към комплекс Старинно Карлово, където аниматори дни преди Коледа започнаха да извайват коледни камбанки и ангелчета. По-характерното обаче ще ни каже Мария Василевска, която виждаме, че в момента се намира на автентично гранчарско колело. Здравейте! Здравейте! Кажете ни какво правите в момента? Ами, правя едно коледно звънче. По принцип могат да се правят и точени, но за да станат по 3D форма, трябва да се източи на това колело, както се точат и стомни, и купички, и всякакви глинени съдове. Основен инструмент, виждаме, че са ръцете. Да, основен. Понеже е крачно колелото, вече имаме и механизирани колела, където много по-лесен е процеса, ако е на електричество. Но основно, аз ще ви покажа тук как правим ангелчета, коледни ангелчета. Тогава, ако е възможно да ни покажете да. И това, защото е много важно и символа, всъщност, вие не случайно решихте да правите и коледни ангелчета, нали така? Точно така, да. Коледните ангелчета ги правим както всеки може да си ги изработи и от тесто, но от глина. Методът е много лесен. Разточва се глината. Имаме червена и бяла глина. Можем да разточим глината с точилка върху маса. Колко сантиметра трябва да бъде? Около 2 мм и половина най-много да е. Не трябва да е много дебело. Зависи за какво се ползват съответните фигурки. Ако е за бижу, трябва да е по-лекичко. Ако е за някаква висулка, трябва да е горе-долу една дебелина, която позволява самата фигурка да бъде хем кокетна, мъничка, лека, но и да бъде съответно пък достатъчно голяма, за да се укачи на една на елхата. Два вида. Едната е бяла и червена. По принцип, глината, която се добива, тя е бяла и червена. Някога са използвали повече червената глина. Бялата глина е за по-фини неща. Също се ползва и за точене на колелото, както и за точене по този начин. Нека да видим коя е формичката. Да, ето изрязвам по този начин, както корабийки. Най-важната част, за да стане обаче добра спойката, каква е? Най-важната трябва да се изпече глината. Ето така вече изрязаните. Трябва да се, след като бъдат изрязани по този начин, взимаме ги и ги дооформяме. Защото винаги има малко нещо, което трябва да се дооформи. Като се дооформи, оставяме ги да изсъхнат. Нека да видим къде става печенето. Да, след като изсъхнат за един ден, трябва да си нарисуват съответните ангелчета, да речем, както искаме да покажем ангелчетата, и ги печем в пещ, която дига до 1000 градуса. Това е огнеопорна пещ, някога зависи какъв съд печеш, трябва да е по-голяма, но за дребните неща ние ползваме такава малка пещ, която може да се ползват и бижута да се печат, и ангелчета, и по-дребни такива купички, звънчета и така нататък. Каква е целта? Защо всъщност решихте да започнете да изработвате на вечерието на Коледа и ангелчета, и коледни звънчета? Целта на нашия занаят и на всички занаяти, които могат да се покажат тук в Бухаловия хан, е да се възроди занаятът, който е изконен още от самото начало на българите и на човечеството. Нали, имало е няколко занаята и тези няколко занаята ние искаме да ги покажем какво представлява човек. Всеки един да може да се докосне до този занаят и да види кой е подходящия за него, за да може да започне да се занимава с този занаят.
Всеки да си намери в душата това, което е неговото. Това ще възроди нашата душа като цяло. Това ни храни душата. Страхотен завърших. Благодаря много на Мария Василевска за това, че успяхме макар и за кратко да се потопим тук в гранчарската работилница в Карлово. Мога да ви уверя, колеги, че наистина се усеща коледния дух. Надявам се това нещо и вие да сте го усетили. Всеки, който желая, разбира се, на живо да се потопи, може да заповяда тук в Буховия хан. А сега към пловдивското село Марково. Хората там се обединиха около инициативата Скритото добро. Децата от селото изработиха коледни картички като част от онлайн конкурс. Цялата тази предпразнична идилия. Сега се намеси и репортерът ни на място Ники Решинов, за да ни разкаже и покаже повече. Ники, здравей! Здравей, Мариана! Преди да започнем с награждаването на най-талантливите деца от село Марково, да ти покажа елхата на пловдивското село Марково. С лека благородна завист казвам, че тя е 15 метра с цели 2 метра повече от тази в Пловдив. Но празници ще си говорим за добро, а не за завист, макар че моята е благородна. Хубава елха с лето осветление, с много играчки. Ами да започваме с награждаването на най-талантливите деца. Първо, второ и трето място госпожа кметицата ще ни каже. Здравейте от нас. Тук виждате само част от нашите участници. Над 35 деца взеха участие в конкурс, организиран от кметството и от читалището Моята вълшебна Коледа. Така че това са нашите призьори. На първо място та победителка Сияна Пълнова. Сияна Пълнова, заповядай, Сияна. На второ място е Александра Добрикова. Честито и на Алекс. И на трето място? На трето място, тъй като съревнованието е голямо, имаме две трети места. Това е за Радина Господинова и за Християн Златарев. Ще ни кажеш ли ти каква е твоята коледна картичка? Какво направи ти? Коледна декорация. Коледна декорация. Какво си пожелала за дядо Коледа, макар че вече имаш награда и подарък, сигурно те очакват още? Ами, материали за рисуване. Добре, ще ги получиш, защото си сред послушните. Госпожо Терзиева, разкажете ни за вашия конкурс. Той протече онлайн заради пандемията, но децата с твоето творчество показаха наистина талант. Така е, безспорно. Тази година, за жалост, нищо не е както обикновено. Това обаче не ни прече да направим Коледата вълшебна за нашите деца. Те се включиха с голям ентусиазъм. Най-малките участници са на 3 години и половина. Тук е Йоан на 4, който също е от тях и е Самуил, да. Заповядай. Това, което искам друго да кажа е, че както вие споменахте за нашите елха, тук идеята е с повече светлина, за да можем и ние с такава в душите да посрещнем Коледа с надежда, че по-доброто предстои, с много здраве. Като казах доброто, нека да спомена, че днес приключи успешно и нашата благотворителна кампания Скритото добро, с помощта на жителите на Марково, които дариха хранителни продукти, парични дарения и ваучери. Успяхме да зарадваме 55 домакинства на самотно живеещи, социално слаби хора, семейства с един родител, многодетни семейства, с което искаме да покажем, че наистина доброто може да е скрито. Не е нужно да го показваме. Важното е да го носим в себе си. Да попитаме и този малък 3-годишен участник в конкурса. Ти какво си пожелал за дядо Коледа и какво да пожелаем сега за финал на нашите зрители? Аз Славник Гемели Тичам. Добре, ами това е от нас и от тези малки съкровища. Пожелание за весела Коледа и да върнем доброто в сърцата си. Да, благодаря ти, Ники. Хубавото е, че децата, че освен, че си пожелават и искат да получат, преди това и дават, както видяхме. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер ви пожелавам.